Джули и нейните котки. Имало едно момиченце на име Джули, което обичало котките повече от всичко. Тя имала 3 пухкави котенца – Мъфин, Пухчо и Жужу, и всяко от тях имало свой собствен характер. Един ден Джули решила да направи голям пикник в градината и поканила котките си да й помогнат. Но котките били много шантави. Мъфин искал да гони пеперуди. Пухчо трябвало да се катери по дърветата, а Жужу се загубил сред цветята. Джули обаче не се ядосала. Тя използвала малко креативност и търпение, за да събере всички котки около пикника. Когато се успокоили, заедно похапнали плодове и сладкиши и разказвали истории, като всяка котка имала своя смешна случка от деня. След това Джули предложила игра на търсене на съкровища, като скрила малки лакомства из градината. Котките с радост ги откривали, а Джули ги наблюдавала и се смяла на забавните им реакции. В края на деня Джули осъзнала нещо важно. Всеки има своя характер и начин да се забавлява, но когато сме заедно и се грижим един за друг, денят става наистина щастлив. От този ден нататък Джули и нейните котки правили приключения всеки ден, учейки се да бъдат търпеливи, да се забавляват и да се подкрепят взаимно.